Можеш ли да отговориш? При двупластните животни, като медузи и корали, нещата са максимално упростени. Те се развиват само от два зародишни пласта, а трети пласт, мезодерма, изобщо не се развива. Двата пласта не се обединяват, те са ясно разделени. Ето накратко. Ектодермата или външната опаковка. От нея се образуват покритието на тялото, т.е. кожата и примитивна нервна система, с която животното усеща средата. Ендодермата е вътрешната обвивка. Тя застила храносмилателната празнина и отговаря за преработката на храната. Какво има между тях? Тъй като липсва трети пласт, мезодерма, пространството между екто и ендодермата не е празно, но не е и истинска тъкан. Там има безструктурно пихтиесто вещество, подобно на желе, наречено мезоглея. При трипластните животни, включително и хората, точно на това място се развива мезодермата, от която се развиват костите, мускулите, кръвта. Но при двупластните животни всичко си остава до тези два самостоятелни пласта.